Опа, здравей, девизички! Това е епизод 3375 от Дързост и красота. Или още известно като Mass Effect. Сега ще попътуваме някъде, аз не знам къде. Но ще е задължително някъде. Няма да е никъде. Това ви уверявам, дами и господа. Сега трябва да се разкарам от стеделата. Така. И може би трябва да отидем ето тук, защото не знам защо. Да, между другото, ако искате да гледате някакъв уникален филм, сте гледали Star Trek, вече качиха за Мундата и Into Darkness с добро качество втората част на Star Trek филма, така че задължително трябва да го видите. Сега може би не сте фенове на научната фантастика, обаче ако изгледате първо първата част на Star Trek, след което изгледате втората, няма да сгрешите, защото има много хора, които гледат първо втората, което е голяма глупост. И да. Тук е огромно слънце по дяволите и можем просто да си пътуваме през него, защото това е Mass Effect. Fuck shit. Окей. Докваме тук. Shepard, the intel you sent looks good. The fleets are ready to go. But? Once we're committed against Cerberus, it won't be long before the Reapers take. And the Crucible? Добре, не интересува. Цикнах нещо, я знам на който ще се. Ready, except for the Catalyst. О, не. There's no way to hide the ships we'll be sending at Cerberus. О, не. Once we attack, the Crucible won't stay safe for long. Там мяза малко на звездата на смъртта от Star Wars, окей. Okay. Okay. Сега да ни господа. Така. Сега би трябвало да започне мисията, нали? Но в този случай не започна и директно отидахме при Хакет. Ока. Айде, док. Commander, are you ready to send the fleets against the Cerberus stronghold? The Reapers and Cerberus started this. Now we're gonna end it. I'll get the fleet. Окей. Що трябваше ми. Нали трябваше да казвам да ме изчака малко, не разбирам смисъл. Everything's ready, Shepard. What about you? Are you ready? Let's get it done and go home. We're not getting off that easy. Защо аз ли не си сложи някакви очила? Според мен, ако сложи някакви такива леки, готини очилка, очилчуца, ще изглежда много по-сексапилно. I'm looking for any advantage we can use. Anything that'll help. The Reapers. Нали знаеш, ако се наведеш малко по-надолу и видиш малкия командир. It's on us to turn back the tide. Няма също да е лош. Sure, we haven't faced them like this before. But Оре, трябва да избера едно от двете. Дали да го кажа? Омага, това е като в реалния живот, доста трудно. I need to work. Айде, ще го кажа. I couldn't do this without you, Ashley. I'm sane enough to know when I've stumbled across a good thing. You don't need to say anything, Shepard. No, I do. I love you. I doubted you once, Shepard, and I lost you. That's not happening again. Опа. Print screen. Just shut up and kiss me. Снимах си го, това беше важна част от нас. Омага! Та част, защо не си спомням? Опа, сега какво мога да избирам къде? Мога ли да избирам? Ей, на утъна.
Окей, правя снимки в момента, после дома си мастурбирам. Не, шегувам се. Но сериозно. Това е Mass Effect, дами господа. Оф, не пак това ОП. Добре, защо точно когато Шепард прави секс, трябва да сънува онова гадното лапе, което умира от началото? Защо винаги трябва да сънува това хлапе? Не го разбирам. Защо просто не го направят с Ашли няколко пъти и после не отидат на мисията вече? Аре, малкия. Умирай пак, пълъса. Виждам се собствения си сън, това е доста странно. Окей, принтскрин. О, това беше красиво, принтскрин. Hey. You okay? Having trouble sleeping, I guess. I'm surprised you slept at all with everything going on. Защо носиш сутиен, Башли? Yeah, you're right. Just jitters, I guess. Just jitters, he says. You amaze me. What? Nothing. I love you. Oh my god, tell me about you being here with me. It means everything. Shepard. Shh. I love you. No, gonna bemka imaš na grbu, Shepard. Така вече облечен, всичко окей. The strike team is in. We've got our foothold. Fifth fleet. Shepard, I should accompany you on this mission. Why? This is the central point of operations for Cerberus. They will have enhanced security measures. With my knowledge of Cerberus. Оф, сериозно ли трябва да избирам Иди да ида с мен задължително? Не искам да идеш с мен, Иди. Не искам. Искам, добре, трябва да бъде Лиара, завиждам, трябва да бъде Лиара с мен. Аз ли съжалявам, ти ставаш за леглото, обаче не ставаш като Лиара, нямаш телекинеза и всякакви други екстри. Защо не свалях Лиара през цялото време в играта, като се замисля? Окей. Okay. Имам, разбира се, моите малуми оръжия. Тук Лиара имате нейните малуми оръжия. Тук Иди има нейните, разбира се, също малумни оръжия. Да продължаваме. Нямам ауто апгрейд, Иди. Overworld, задължително трябва да го апгрейднем. Decoy, distract opponents with this decoy. Окей, okay, може би просто ще дадем ауто левел ап. Окей. Лиара няма какво апдейтваме, продължавам напред. Holy shit, what the fuck е това? Доста красиво принтскрин. Хаштаг принтскрин в коментарите напишете. We've got a foothold, but it's not much, Commander. A lot of fighters are in the launch base. Can you get us in? In a port. In a proper scenes, видяхме. Shepard, I am ready. Okay. Wait, what? Are you crazy? You can't go to Cerberus headquarters. They could have a virus or a kill switch or... I will be fine, Jeff. Ако не знаете, Иди и Джеф са заедно. Fifth fleet's cut through their line. They're regrouping. Now's as good a time as any. I know it hurts. Not being able to go with her. Yeah, it sucks. Thanks for bringing that up. Hey, Shepard. Keep her safe. Same to you. Добре, човек, това е просто робот по дяволите. Може просто да копираме паметта и да го поставим върху друг робот, който ще го направим абсолютно същия по дяволите. Не точно робот, по-скоро... Да, да речем просто пипа.
че не бъде по-разумно. Просто робот, който може да мисли, сам да взема решения, сам да си развива характер, чувства и така. Точно взето робот. Айде, момченца. Everything okay, Cortez? Защо винаги трябва да използвам всички възможни сили още в началото? Трябва да му свалим мармора по някакъв начин или... Други вариант е... Кой изстрелват? Не разбирам. Нещо трябва да е опасно, това ли което те го изстрелват? Оу, шит! Оу, шит, оу, шит, може би трябва да спра да се правя на BDS. Шит. Окей, още. Енергия. Макс. А това са шит. Много е здраво, факопаре. Окей. Може би трябва да използваме Скорпиона в този случай. Сме го апдейтнали на макс, но голяма работа. Не знам дали го уцелих. Оу, шит. Хил, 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 хил. Откъде му цели, бе, копале? Когато си използвам всички куршуми от Скорпиона, само заради един противник, разбирате ли? Не, въобще не е ефективно това срещу тези. Въобще не е ефективно, трябваше си апдейт на оръжието. Толкова съм невеж. Имам 200 куршума, не са лошо. Не са лоши, така като бройка. Сингулярите този идиот. Окей. Малко муниции. Виждам нещо допълнително като екстра. Искам екстри. Може трябва да извадим снайпера в този случай. Вайпер. О, ще това ние бързите копалета. Кажи се, бе. Добре, в момента сме в бъдещето и имаме ебата и здравата технология. Обаче снайперите, куршумите на снайперите не се движат достатъчно бързо. Убихме ли го? Надявам се, че да. Така. Какво стана? Чакай. Не бързи, това е Mass Effect, моето момиче. Това е Mass Effect. И тук няма нито едно място в играта, което да бъде сложено без никаква причина. Повярвайте. Сте гледали епизодите, много добре знаете, че трябва абсолютно всичко в тази игра. Не ми кажа какво правя, просто не ми кажа какво правя. Не ми обясня какво правя. Знам, че каквото и трябва да правя, трябва да натисна спейсче да го направя, така че просто не ми обясняй, моля се. Окей. Тук сега. Разгледаме много внимателно. Ето. Това съм. Бре, какво ще ми говориш ли сега? Ще ми коментираш ли? Просто не ми коментира. Hangar vent procedure. Can you open the hang? No. I can access their fighter launch controls. Пак някаква мизерия ще бъде това. Оу, шит!
Що не трябва да карам? Дали, защото цялата игра не ми дават нито веднъж да карам някакво возило. Толкова ли лошо шофирам? Може би сме гледали клипа на Eurotruck Simulator и са решили, че наистина не трябва да карам. Ооо, мразят такива простоти. Oh shit, oh shit. Аре. Чакай, защо имаме 4 човека от нашия отбор? Имаме 2 идита. Holy shit, а това е дикой. Верно. Верно, че сега имаше такива екстри. Никъде съм по-прав. О, не. Не нинджи, бе. Само не нинджи, човек. Окей. Тук видях нещо, тук видях нещо. Медиджело, бе. Опа, ние да не играме Sonic Bridge в момента, бе. Окей. Тук няма нещо с натиск. А, не. Няма такива екстри тук. Кредити, мредити. Наградки. Хм. Окей, 236150 не са малко пари. Escape the hangar. Не пише как, просто пише escape. Трябва да излезем от тук някъде. Трябва да използваме това. Оу, шит, нещо му удари. Не знам какво си. Не знам какво искаш. Но ще пусна в tag team матч. О, не, не, тука. Проще. Добре. Не, но тука. Не можем просто да се върнем тук. Трябва пак да се качваме там горе. Явно. И да използваме това тук. Ето, тази конзола. Ела е. Launching fighter. Що се ти ярко, човек? Значи трябва да се използва. О, супер! Не може да го използваме, просто се качиме вътре в него. The central lab was located behind this hangar. I suggest we follow the fighter's path. Genius, човек. Noted. Let's move. Поне ако скина на оръжието ми беше по-красив. Както и армора ми. О! От всички възможни противници. Точно той не трябваше да ни дадат. Виждам нещо. Аз се моля да го оцелвам, защото ако не го оцелвам, сте до там. Не бе! Его е, всичко това в тази игра се прави с Space. Shit! Окей. Зарежди, бе, моля те, по-бързо. Бих ме на този зуб. Използваме Destructor Armo. Амо, къде е Destructor Armo-то? Ето. А, какво му цели още? Ааа! Окей, да сме по-късно. Успяхме да убием един. Не виждам кой къде е, разбира се. Просто в тази игра всичко ме кефи как, нали, разбира се, shift. Няма ли амо поне? Бреше хилна. Ма тя спре да умира, например. Няма лошо като идея. Това
fac și eu, mă. Bă, și nu vreau să mă fumă asta, mă. Știu cu bih. Bih. Mai ca ce moște din aia. Naci, da, era că tu îi năbută tia imbăvite OP proteinții. Cum e fă urâșie, fă. Просто, просто няма спирачки. Опа, ново оръжие. Fuck yeah. Не знам какво е това. О, бие яко демидж, обаче fire rate-а му, така като гледаме, абсолютно жалък и безмислен. Освен ако не му добавя атачменти, разбира се. Мога ли да му добавя атачменти? Демидж. Ще видим. А, това е много негърско оръжие, че трябва да го смена. По дяволите. Аз не мога да смена сега. Салт райфъл ми е негърско оръжие, че. One moment. Cerberus has updated their encryption. There may be a slight delay as I bypass security. Няма ти камче. Let me know when you're through. I'm through. Cool. We must proceed through a sub-level to avoid Cerberus containment measures. Where do you think we'll find the Prothean VI? A central lab at the heart of this facility. It is the most secure area. Okay, знаеш. Following the destruction left by the fight will offer the most direct route. Взимам си компютър и всичко, ама... Чак пък толкова са. Айде са. Това са. Моля. Това са, моля. Разбира се. О, окей, не е чак толкова лошо това оръжие. Апер. Бива и с някакъв удара. Би казал, че е доста добро. Съм очаква да го кажа. О, ме. Ме много мразим селски пръчки и леопардови штампи. Айде. Един удар. Боже, това оръжие е доста силно. We've killed scores of them. Their intention is to delay us, not stop us. Engineers are currently preparing an organized defense ahead. They can waste that many troops? Не. Овдолу мисля, че имаше нещо. Не знам какво имаш, обаче съм сигурен, че имаше нещо. We will be through momentarily. Shepard, that console has not been fully scrubbed. It contains data you may... What am I looking at? When the Collectors destroyed... Project Lazarus was the code name for the process by which you were reconstructed to fight the Reapers. It can't be done. It's not a matter of resources. It's always a matter of resources. We're not losing Shepard. Sir, Shepard is clinically brain dead. After that much trauma, that long with no oxygen, we cannot overcome nature. Operative Lawson disagrees. She is now in charge of Project Lazarus. I didn't realize it was that bad. Oh my God. I saw what was left of you. I thought you knew. Are you all right? No different than any other time I've been knocked out. Just took him a little longer to slap me back into fighting shape. I'm still me. And this... It doesn't change anything. No, whatever brought you back, you're here now. Okay, second entry to him. Tissue regeneration is proceeding. The helmet kept the brain intact for whatever good that will do. Lawson will find a way. Sir, you realize that Shepard is a veteran of a coup. A Cerberus operation wiped out his entire squad. Shepard's a soldier. He knows the Reapers are the real threat. He'll work with us.
was an excellent judge of character. Every instinct I had told me not to trust Cerberus. But I needed their help. So I played along. You did what was necessary. And now you'll take him down. And third entry. Project Lazarus is reporting neurological activity. They're requesting more funding. Granted. Get me our potential recruits file. Shepard will be up soon. We need a crew. Our existing forces should be more than sufficient. No. We need sympathetic faces. I need Shepard invested. Tap Kelly Chambers and recruit Donnelly. I imagine Miss Daniels will follow. We want some old friends as well. Contact Dr. Chakwas and send me the psych profile on Shepard's pilot, along with a bottle of 47 Thessia Red. He populated the Normandy with friendly faces, so you never saw Cerberus for what it was. Nice, nice. How's that door coming, Edie? We are clear to proceed. Okay. Incursion team, what's your status? We've cleared the hangar and are inside the base. Good work. Do you need support? Negative. Keep the heat on. We'll find what we need. Petra, tirăm la tucă, vreodată. Tucă, znam ce zătăgă 100% și mai din miliard copale, da? Разбира се, не греши. Моля го прескочи това, или? Е, разбира се, Mass Effect, Space, всичко. Страхотна игра, ужасни контроли. Е, това беше голяма мизерия, майна. Това беше много голяма мизерия. Просто това оръжие не е достатъчно мой стил. Прекалено е бавно. Тук ще го убием това. Окей, успяхме. The portable barrier generator is on our right. There's the shield pylon. Добре, просто не мога ли да го унищожа това по някакъв начин? Сингулираме. Да го убием, окей. What the shit? Яра, колко си невежа. Айде бе. Лагна ме, дяволите. Чакайте да оправя лага, понякога ще правя пауза и да се оправи лага. Окей. Ще не искам после с Вегаса да ми дава проблеми. Не мога да го унищожа това. Не мога да го унищожа с това оръжие. Трябва да използвам някакво друго. Ей бе. Значи това оръжие е супер здраво. Да убива противници с един удар, не може да убие едно такова. Какво е това? Опа, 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 опа. И какво? Компота ти отвора? Ще много мизерно в моя страна, ще казвам. Окей. Добре.
как правят хората по принцип в CS и всички други, или правят някакви планове, един минава по фланга, един от не знам си какво. Аз просто правя така. И ми свършавам от. Затова си имаме това. И почна. Мучихме го това. Ау, шит. Чуваме бати звука от нещо, което ни е бала майка. Шит. Това автоматично ли ги настройва и убива? Амо ще ми трябва, но тук май няма намера. Така че тук виждам някакви неща, обаче едва ли ще мога да отида. Ето тук виждам някакви интересни стаички. Не са направени да се влиза в тях, разбира се. Окей. Но... Mass Effect все пак е доста детална игра. 2010 година просто... И все още дори няма игри, които да са толкова детални нива според мен. Чакай. Не мога да хакна компютъра. Чакай да прегледам да ви фуни очак по другата страна, за сега нищо. Имаме амо. Опа. Къде би ти ще имаме пари да си купиме черната вдовица, дами и господа? Каква красавица само. Знаете ли, че това оръжие? А с един удар ще мога да убивам брутета сигурно. Ако го апгрейдна дори, майко... Не ми се мисли направо. Меди Джо. Йес. Кваме тук. Central Lab. Тук трябва да отидем ночи. Възнате как продължава. Няма никакво връщане назад. Окей. Is that? This is the human proto-reaper Shepard destroyed. What's left of it? I'm surprised Cerberus recovered that much from the base. I can't believe you really fought that. Those poor colonists. The elusive man convinced me to work with him to save the colonies. But he never really cared, did he? Perhaps he did. He certainly fooled himself into thinking this was for the best. When you work in secret, it's tempting to believe you have all the answers. You're not him. You'd never be. If it could have saved Thessia, I don't know. Cerberus is actively using the surviving pieces. The central core, analogous to the heart, is largely intact. I believe Cerberus is using it for... Okay. I mean, да, трябва да викнеме Спок да се върнем за времето. О, шит, пак ли ви е, мраза ви е. Ужасни сте, досадни сте, мизерни сте, всичко сте, умрете, просто умри майна. Тия ръчната, просто си знаете, че умирате. Не, няма да се разберем така. Сладурче.
Ne. Shit, какво въобще ми взе от бронята? Защо въобще ми взе от бронята? Как? Не съм се чудил. Откъде идват някакви неща, които просто ме изнасят? Ти си много досадно, копеле. Нинджа така. Ти също си много досадно. А ти? Ти си гей. Това е досаден гей. Сега видим. Аре, Overworld. Не служи сил. Това не е лошо, да се замисля. Да ми даваш ти това, еле. Голема газарика. Чай, това е го. Окей, малко енергия. Къде е XP? Аре, бе! Off Space! Няма нищо да направите в тази игра, което, нали, да бъде с контрол различен от Space. Просто как ще... Да, ясно ми е, че трябва да отидем там. Просто как... А, ето. Това било стъва! Разбираш ли? Чакай къде са копалите, които ще се появят в никъде. Окей. Чакай малко да издигна микрофона така по-близо до мен. Да се чува малко по-добре. Оу, шит, мразя тебе! Ти си... Това е най-гадният противник в цялата игра. Мани тия големите, мани тия изродите, брутетата, харвестерите. Това чудо малкото нинджа е най-гнусният гаден шибан противник в целия Mass Effect. Не знам просто дали има. Ева. Връчвам такова оръжие, ще я се мъча до... не знам до кога. Yes. Айде. Този армор колектор армора си доста як. Чакай, трябва нещо направя тука. А, не, трябва да стигна някъде. Там. Няма нищо, което да хакваме. Нито тук. Меди джелове. Оу, с удоволствие плюс кредити. Благодаря много, дами и господа. Айде да прегледаме тук записките. Само... Айде, микрофонче, бе. А, така. Супер. Добре, гледаме Second Entry. Окей. Не, бе, не това, бе. Не искам да гледам това. Вече го изгледах. Инфото. Той Шепард как гледа някакво дебилно в момента. Дори през маската си личи какво му е дебилно лицето. Айде. По-тъмна стая не можахте ли да направите, бе? По-скоро BioWare го бяха правили. Те не сте го правили, аз знам. И само се публикували тая. Май, няма ли в идея.
Може, че играта е яка. Не ме интересува в кое студио разработва. This is it. Stay sharp, everyone. Айде. Често казвам, бих предпочитал Гарес. Бих предпочел Гарес пред тази тъпата. Иди. А, ето го мястото на това копеле. На Иллюзи в мена. На менчето, на менката. Сърберъс да ми посърбате нещо, а? Да ми го посърбате Сърберъс, става ли? Рипърите са построили си да делата. Още не изглежда Рипър технологи. Чичка, аз искам да си купа оръжието там. Then the Citadel is in danger. The Reapers will take control of it. They already have. The Citadel has been moved to the Reaper control space. Moved? To where? To the system you refer to as Sol. Earth. Correct. The Reaper forces will now console. Okay. We were gonna face the Reapers head on eventually. It doesn't really matter where it happens. We'll get the Crucible to Earth. I hope you find success. Edie, get me Hackett. He needs him. Not so fast. Bakhtokitats. He did warn you not to overstay your welcome. Thank you.
ще се бия с тях, искам директно с него се бия. Дали какво е, има много малко куршуми. О, цели ми в сърцето е. А, не. Не, точно как нямаме, точно призредено точно сега това оръжие. Мисля. Или не мога да се качи отгоре Mass Effect става. Какво му залепих такова? Просто искам да умреш човек, просто към това да стане. Ти си си голям циганин в тази. Non-stop! Не важно да не падам просто. Ще дойде момент, в който на него ще му свърши екстрата с щитовете според мен. Може би дикой трябва да му използваме. Или ще подейства на него обаче. О, мога да действа. Мога вкарам сингюлерите, представяш си. Толкова е здраво фак копера. Ева е тия цигани дет се движат като лайно майна. Точно те ме убиха. Точно тия най-гадните идиоти в тази тъпа играча. Най-гадните изроди. Знаеш какво? Аз няма го стрелям с такова. Ще го изчакам да се използва всичките шилдове тука. Брат, просто път ти прекъсваме да стоят. Просто ще взема някакво друго оръжие, примерно е това. Ще го насоля. Дори няма да се занимавам, разбирате. Ще ги спамам с тези негови приятелчета. Просто метни граната, Шепард. Бикой. О, не вие, не, само не вие. А, това не са те. Пак ще си вземе такова. Ева, точно там отива. Колко си предсказвам, майнак? Колко си предсказвам сам? Какво е Бетси майката ме? Това ще ви кажа. Просто бити няма. Аааа, така. Ами муниции, разбира се. Ааа, ето те и тебе. Красавец. Не ме занимай своите глупости китайци. Китайче, не ме занимай.
când îl depărut-o. Nu-i poate mai. Cum le ia la serii din negru să-mi spun lupto? Bă, și mâșine și-o pura așa, până îți dăm. Ok, nu știu, bă, și te sfârșit că știi tu, bă-te. You're too late to stop what's coming. Maybe, maybe not, but you won't be there to see it. Къде си, бе? Ай, те мразим тебе, ай, те мразим тебе! Казах някакъв македонец май. Просто умри, бе. Гейл. Бих ли го? Фо? Какво беше това? Не, не съм го убил по диарите. Виж, няма го убил. Най-великите сцени в играта. The Citadel is in position. The Reapers are preparing to complete their harvest of your species. I'll stop them. It is too late. I recommend investigating immediately. I'll stop them. Той още жив, китайца. Вие сте ли как си мръдна главата? Националната космическа станция, не също не е националната космическа станция, защото прекалено малко. И да. Така виждаме страхотен рендър, как цитаделата се затваря. Barely. I assume you've heard about the Citadel. Just now. Do we know what's going on? Why it's here? The Citadel is the catalyst. Thanks to the elusive man, the Reapers are now aware that we know. And so they moved it here to protect it? As far as I can tell. What does this mean for the Crucible? I'll talk to Hackett about that, but it looks like our plan is even more desperate now. Agreed. Окей, направиш прекъснато разговор, не бях. О, дами и господа, слушахме с такъв разговор и вижте колко пари имаме. Това знаете, че означава само едно нещо. Вие знаете какво означава. Айде, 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 айде. Означава, че минахме една мисия. Сега ще разгледаме апгрейдите за оръжията, ще апгрейдаме много неща и ще приключим с този епизод на Mass Effect. Остава още малко до края на играта, така че не се притеснявайте. Така. Шотъл бе, тук трябва да имаме. Да видим. Но с ние апгрейдите всъщност. А това тук ние... Ще просто не отворя магазина. Найс. Power damage. Okay.
Ще ги поръчам тези неща, всъщност, като да мисля. Може да имам пари за оръжие. Така. Само рибки. Това са тук глупости. Раптор. Това раптора го знаеме. То армор също въобще не изглежда зле. Просто погледнете. Доста красив. Окей, не виждам нищо така смислено за сега. Освен ето това. Чекай само да погледна какво е другото. Не, това няма да го купувам. Ще купувам ето това, дами и господа. Так що? Си давах парите. За уникално брутално оръжие! Ще апгрейдна. Задължително ще го апгрейдна. Ето така се прави. Сега тук си слагаме Black Widow и забележете. Тук са ни оръжията всичките. О, да. Сега ще му сложим и екстрите тук. Окей. Не ми трябва акюраси. Може би ще ми трябва това за повече сокети. Ако тук си имаме това оръжие, можем да сменим екстрите всъщност. А, не, това не е добре, така мисля, че е окей. Друго, което може да променим, не виждам. Но това, ако има нещо с така с повече капесери, няма да е лошо да използвам. Да, всъщност, това още не е лошо, както гледам, ще го използваме него. Ами да, това е май този клип. Ще се видим в следващия, в който ще използваме черната вдовица. Какво казах? Няма значение, ще използваме черната вдовица. Чао!